Въпреки, че нас им беше забранено да сме на коктейла, нали, бяхме отдалени, аз се осмелих да надникна какво се случва там. Хора! Хора, има нова прическа! Евгений има нова прическа! Елате да го видите, елате да видите! Евгений има нова прическа, постригане! Да, бе! Е с форма и на брада, да? Къде? Вие шагувате ли? Мамози? Тихо, защото не може да ходим на лута. Къде е Евгений? Къде? Елате на само тук се вижте. Вие шагувате ли? Ама тихо да не види. Как така тихо? Къде бе, хора? Къде бе? О, по-късичко е. Точно както си го бях пожелала. Беше и с по-скъдно облекло, беше с изрязано декулте. Беше много, много привлекателен. Да. Видяхте ли? А, не, аз не хвам това. Не, аз не хвам това. Да, да. Много е сладко. Кой си подава там? Там са нашите кепеляшки. Много е хубаво. А момичетата сега ще дойдат по пижами. Да. Здравейте! О, май не забелязвам. А много е хубав като турски актьор. Да, връщаме се. Хайде, дами.